Коалиционният съвет се събра заради Северна Македония. Коментар от доцент Милен Михов от ВМРО. Но преди това, нека да чуем и колегата Виктор Борисов, който е пред сградата на Министерски съвет. Добър вечер, Вики. Да ни кажеш какво казаха коалиционните партньори на влизане в Министерски съвет. Добър вечер. Започна вече съветът тук в Министерския съвет. През парадния вход влязоха само от Има такъв народ и от Демократична България. Балабанов от Има такъв народ коментира, че няма да мръдне Има такъв народ от позицията си по темата, свързана с Република Северна Македония, и че България трябва да отстоява всичко, което вече е записано като теми в и теми, които ние настояваме да бъдат спазени. Също така пък коментира, че коментарът в коалицията не е на добро ниво. Все още няма и данни какво е казал премиерът. Самите Има такъв народ не са научили дали ще има консултативен съвет, желание, което изрази премиерът, или пък не. Генерал Атанас Атанасов от Демократична България пък коментира, че е много вероятно с Северна Македония и Албания в този пакет да бъде включена и Украина за присъединяване към Евросъюза, и по този начин да бъде оказано и въздействие върху България да вдигнем ветото за присъединяване и на трите държави. Междувременно пък Балабанов коментира, че в Има такъв народ са разочаровани от това, че планът за еврото, който днес бе одобрен на Министерски съвет, не е изкомуникиран с Народното събрание и с тяхната партия, а е действано директно. Малко по-рано коментар по темата направи и президентът Румен Радев, който отново не даде категоричен отговор дали ще свика консултативен съвет по национална сигурност по темата Северна Македония. Той каза, че страната ни и управляващите трябва да са по-фокусирани не толкова върху външната ни политика, а върху кризите, които са в момента у нас. Става въпрос за икономическата криза и високата инфлация, която се наблюдава през последните месеци. Очакваме да излязат след консултативния съвет коалиционните партньори и да коментират дали все пак се е стигнало до някакво консенсусно решение по темата Северна Македония. Какво изобщо е коментирано и дали е имало така появилата се информация в последните седмици, че има сериозен външен натиск върху нашата страна да вдигнем ветото, дали има вътрешна информация. Оставаме тук на място, за да проследим, и ще ви информираме и в новините в 21.30. Благодаря ти, Виктор Борисов, пред сградата на Министерски съвет. Ние продължаваме разговора с доцент Милен Михов. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре заваря. Доцент Михов, чухте това, което каза нашият колега Виктор Борисов. Генерал Атанасов е казал да не би пък Украйна да бъде включена в този пакет за присъединяване заедно с Република Северна Македония и Албания, и да има натиск. Любопитна е тази теза, но едва ли е достоверна. Аз мисля, че по-достоверното е, че Албания може да тръгне самостоятелно по пътя към Европа. Нещо, което България отдавна е заявила и което изрично е посочено в декларацията на българския парламент и рамковата позиция на правителство от 2019. Позиции, които формално са потвърдени от сега управляващото мнозинство, чрез два документа. Първият е коалиционното споразумение, макар че трудно можем да кажем, че днес ни управлява коалиция, по-скоро една насипана турба лъжи ни управлява, или се опитва да ни управлява, или просто стои на властта, ако трябва да бъдем точни. И второто е решението на консултативния съвет при президента от началото на тази година. Какво очевидно се промени от 10 януари, че е необходимо сега да се свикне нов такъв съвет? Мисля, че ще се съгласите с мене, пък и вашите просветени зрители, че единственото, което се промени, беше излитането на самолета от София до Скопие и след това приземяването на този самолет.
Както се казва, за щастие, броя на излитанията е равен на броя на кацанията, но те бяха доста малко, а пътниците изключително малко. Това се случи, а другото сме го гледали отдавна. Самия премиер, господин Петков, усмихнатия наш премиер, беше посрещнат унизително в Битоля, отивайки като представител на европейска държава, която ще каже да или не за присъединяването на РСМ, да на гости на български, включително и граждани, македонски граждани с българско съзнание, и беше оброган, и беше посрещнан с транспаранти, навявайки или директно заявявайки, че той е наследник на фашистка нация и на фашистски народ. Очевидно е, че господин Кирил Петков се дължи като изпълнителен ученик. Той очевидно има домашно, което му е възложено. Кого е възложено това очевидно, домашно? Кои са учители? Ясно, кои са менторите? Съединените щати оказват огромен натиск върху господин Петков да изпълни, може би, проект ангажимент, и той търси начини да се оправдае. Първият начин да се оправдае е да прехвърли топката на президента, казвайки: ето, господин президент, случиха се много неща, ние вече казахме какви са тези неща, свикайте консултативен съвет, ние да вземем ново решение и то да бъде по-мъдро. Идеята е промяна на позицията ли, доцент Михов, защото за това говори и главният секретар на президента Радев, господин Стоянов. Това беше, така да го кажем, опит да се въвлече президентската институция в плановете на господин Кирил Петков или задачите, които даде. Това естествено е трудно да се стане. За сега няма такова решение от страна на президента Радев за свикване на ново КСНС. Много трудно ще бъде на президента Радев да свика по същата тема нов консултативен съвет, защото той трябва да каже какво се промени, господин Радев, че свиквате отново. А господин Радев е в основата, ако не е да кажем, един от главните творци на позицията от 2019 година. Припомням, че на 30 септември 2019 година той обяви в присъствието на тогава действащия министър-председател и представители на всички парламентарни групи, че България ще наложи свои условия за рамковата присъединителната рамкова програма на РСМ чрез решение на Министерски съвет, а парламента ще приеме декларация. И това се случи. Така че господин Радев е автора на тази, един от авторите на тази политика, и сега ще трябва да отговори той на въпроса какво се промени, че трябва да я променя. Втората ход, който виждаме сега с така наречения коалиционен съвет, обърнете внимание, само някои минават през парадния вход, а другите някак си избягват журналистите и общественото мнение. Да, а между другото... От тези, които минаха през парадния вход, тук визирам Има такъв народ, да се разсърдят и коалицията да се разпадне. Темата Македония и македонския въпрос са толкова важни и значими, че те наистина могат да свалят българското правителство, но причината няма да бъде в темата, в глупостта и в некадърността на част от управляващите. Готови да жертват национални интереси само и само да стоят колкото се може по-дълго на власт. А обърнете внимание, че тази така наречена коалиция провежда своите коалиционни съвети някак си посред нощ. Те започват 8 и половина. Каква е причината? Напрежение в коалицията? Ами това ми напомня за среднощните заседания в Политбюро по времето на Сталин, когато Сталин е вземал решение и диктувал какво да стане. Очевидно е, че те са далеч от такава дисциплинираност. Ама, като казахте, Политбюро, този новият закон... Бягането от обществения дебат. Скриването на промяната зад дебелите врати на Министерския съвет. Скриването от неудобните въпроси. Скриването от този важен проблем, който касае всички българи. Какво се промени? Беше ли спрян говора на омраза? Не. Категорично не. Промениха ли се отношенията на управляващите към България? Не. Развиха ли се инфраструктурни проекти? Не. Започна ли ревизия на учебната програма? Не.
Напротив, ескалацията на антибългарската кампания е в своя апогей. ВМРО е категорично заявявам за приемането на РСМ в Европейския съюз, но пътя към Европейския съюз трябва да бъде път на приятелство и добросъседство и сътрудничество. На този етап не виждаме. Ние не виждаме нещо това. Такова. И ще ви кажа. Нито историческата нещо. Комисия работи. Следващото заседание кога ще бъде? Септември месец. Позволявам се да кажа две изречения не като общественик, а като професионален историк. Сега имам малко повече свободно време, за което благодаря на някои хора. И подходих към темата изследователски. Всъщност проблема за интеграцията на РСМ към Европейския съюз е точно локализиран, мога да ви кажа, февруари 2019 година. Какво се случи в февруари? На 20 февруари българският парламент ратифицира протокола за присъединяване на РСМ към НАТО. От тази дата насетне политиката на добросъседство беше приключена. Договора за добросъседство беше хвърлен в коша. Тогава спря работата на мултидисциплинарната комисия по историческите въпроси, а нещо много показателно. 2018 година в очакване на ратификацията на този договор от България, македонската армия изпрати представител на рота на парада на Гергавден и тя беше посрещната с оваци. Вашите колеги излязаха с заглавие, че македонската рота беше пирона на парада. 2019 година Македония отказа да повтори този жест, въпреки че формално вече бяхме съюзници в НАТО. Това е показно и симптоматично, че етапа на добросъседство конюнктурно приключи тогава, когато България даде светлина за НАТО. Ако сега повторим същото и дадем зелена светлина за започване на преговори, историята ще се повтори. Защото виждаме как реагират коалиционните партньори. Категорична червена линия и за Има такъв народ, и за БСП. Че и за Демократична България, очевидно. Да видим делата, а не думите. Защото когато се стигне до гласуване, тогава се решават проблемите. Любопитно ми е как ще завърши този консултативен съвет. Сигурно ще завърши по нощите. Но това ще завърши по нощите, когато вашите репортери трябва да бъдат в своите домове и да работят по националния въпрос, т.е. да се грижат за семейството си. Пак отново далеч от погледите на обществото. И на финала на нашия разговор, доцент Михов, попитах ви преди малко за този закон, който някои го нарекоха фашистки. Вие как ще прочетете всичко това, което иска да направи Продължаваме промяната? Е трудно да се намерят квалификации за безумието, вплетено в този закон. Той не е само антибългарски, той е и антиевропейски. Никоя държава в Европа не признава чуждо законодателство, което може да репресира, да отнема бизнес и да нанася икономически вреди на граждани и фирми. България и Продължаваме промяната са единствените в Европа, които тръгват по този път да прилагат въз основа на чуждо законодателство репресивни действия срещу български граждани. Възмутително и нетърпимо. И присъда. Без санкции от страна на съда. И пак можем да се върнем към едно време, което сме слушали и чели, но това е... Преди малко го цитирахте това време. Да, това е времето, но когато един казваше... Разчистване на политически сметки. Може ли тук да търсим разковничето? Обърнете внимание, че ако в този закон попадне, обърнете внимание, не само ръководител на политическа партия, но и основател, между другото там са стотици хора, които са основателите, една политическа партия може да бъде лишена от финансови средства чрез субсидията. Това е мракобесническо, това е създаване на едно финансово опаковано политическо гестапо, начало на който дори знаем кой се поставя. Само, че се съмнявам, че времето и способностите на Продължаваме промяната
ще й дадат възможност да приложат на практика този мракобесен идея. Добре, каква е целта според вас? Откъде е дошла тази идея? Разбрахме, че тепърва ще се обсъжда, но също коалиционните партньори казаха, че не знаят, никой не е обсъждал с тях. Вчера на вашето място депутати твърдяха, че никой не им е показвал такъв вид законопроект. Очевидно, че трима човека в държавата, двама от които са министър-председателя и финансовия министър, са си въобразили, че могат да правят всичко. Включително и да разработват секретно, както вие казахте, такива мракобеснически законопроекти, които им дават изключителни правомощия. Такива, каквито в новата история е нямал нито един орган в българската държава. Бил той законодателен, бил той изпълнителен, включително и българския монарх по времето, когато България е монарх. Такива изключителни правомощия, в които се съчетава изпълнителна, законодателна и наказателна власт в ръцете на един министър, обърнете внимание, един министър, подпомаган от няколко заместник министри, е нещо, което трудно би могло да се опише в нормалните разбирания за демократичност и промяна. На закона Магницки ли е? Разбрахме, че в правосъдното ведомство работи група. На практика това е механизъм за транспониране на чуждо законодателство и налагане на възоснова на чужди законодателни норми, репресия върху български граждани и фирми. Кои европейски държави имат такъв вид законодателство? Нито една европейска държава, нека да ме поправят, който иска, приема за валидни и приложими разпоредбите на закона Магницки на своя територия. Аз лично не знам да има такъв случай. Това би било предателство към собствения суверенитет, предателство въобще към европейската идея. За свободни държави на свободни хора. Доцент Михов, готови ли сме на 1 януари 2024 година за еврозоната? И какво прави правителството, така че да отговорим на критериите? Когато погледнем, например, инфлацията към финала на разговор върви. Това трябва да отговорят управляващите. Това трябва да защитят управляващите. Няма диалог между трябва да го партньори. Те нямат диалог между себе си, пък какво да говорим, да убедят хората в правотата на своята политика или да обяснят какви са рисковите и възможности. Въпроса към управляващите са много. От цената на хляба, бензина, тока и парното, както се казва. Няма ли сега да се намали цената на хляба с тази 0%? Разбира се, че няма да се намали цената на хляба. Аз се надявам да се вразумеят КЕВР с решенията за парното, защото като човек от Велико Близо Търново 40%. Не 40, 332% и 36 десети беше казаха, парното в Велико Търново. Да, това е предложението от топлофикацията. Може би, за да ни бъде сега, по-леко увеличението от 100-150%. КЕВР това лично казаха 40% увеличение. Увеличението на парното, на тока и на водата, да се спомним преди само 6 месеца, беше с няколко десети. И беше обвинен КЕВР, че действа политически. Този КЕВР, който е излъчен от тези управляващи, доведе до промени, които хората ежечасно, ежеминутно и в масов мащаб обедняват. Това е цитат от Маркс, но е доста уместен в нашите условия, в които ние живеем. Те ще Няма срещнат да помогнат съпротивата мерките и на ВМРО, на и на хората. Няма ли да помогнат мерките на хората? Ето казахте, и 0% ставка за хляба и 25 стотинки може за бензина. Може би ще помогнат. Поравно на онзи, който с могъщия джип зарежда гориво и този, който с своя автомобил на десетки години брои колко литра, по колко лева може да се зареди, за да се отиде на село или да се пребере от дома. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Доцент Милен Михов пред Денят УНЕР. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.